Здравейте! С вас е Розалия Скалбатис, вашият нумеролог. Започваме годината с голям оптимизъм и желание за новости в живота на всеки. Месец януари носи различни ситуации за вас. Нека ги чуем. Но преди това, както винаги, ще ви благодаря за обратната връзка, коментарите, милите думи, поздрави и подкрепа. Признателни сме за присъствието ви в канал Таро Дей и всяка отделена минута от ценното ви време. Ще се радваме и очакваме вашето присъствие и през всеки следващ месец отново с нумерологичните прогнози. А за допълнителна и лична консултация, контактите за всяка от нас са под видеото в описанието. А сега започваме накратко с всяка от зодиите. Овен. Скъпи овни, януари се очертава да бъде по-труден за вас. Ще трябва да отделите сериозен запас от жизнено важна енергия, за да постигнете плановете си. Членове на семейството ви могат да се отнесат негативно поради вашата липса на внимание към тях. През месеца за знак Овен има голяма вероятност от ангажимент, свързан с документи. Обърнете специално внимание, защото началото на годината може да донесе неочаквани проверки, които даже да доведат до смяна на дейността ви. Бъдете пестеливи през януари. Предстоят ви разходи, за които ще трябва да бръкнете в касичката си, предупреждава нумеролога. И не пренебрегвайте витамините и закаляването. Рискът да хванете продължителна настинка, която ще ви извади от състезанието за кариера, е твърде голям. Това беше нумероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашият онлайн магазин. Телец. Представителите на този знак може неочаквано да решат напълно да променят имиджа си. Необичайна прическа, нов гардероб или нетрадиционно хоби. Всичко е позволено. Стига да се чувствате комфортно и да се забавлявате. Януари ще донесе много обещаващи срещи и ще отвори нов път за развитие. Дълги командировки в чужбина са напълно възможни, така че бъдете подготвени и дръжте резервен куфар в гардероба си. Но въпреки това нумероскопа съветва семейните представители на знака да прекарват повече време от дома, когато е възможно, и да си почиват със семейството. За необвързаните телци пътуване до ски курорт може да доведе до романтична среща. Въпреки факта, че януари не е благоприятен за изплащане на дълг, стар заем ще ви бъде изплатен изцяло. Това може само да ви радва. Здравето като цяло няма да ви притеснява, но като превантивна мярка си струва да обърнете внимание на състоянието на гръбначният стълб. Това беше нумероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашият онлайн магазин. Близнаци. Месецът не обещава да е лесен, но съвета на нумеролога за знак Близнаци е да не се разстройват, защото лесно ще преодолеете всички препятствия по пътя си. Просто концентрирайте вниманието си и не се хващайте за всичко наведнъж. С малко усилия до края на зимата ще можете да си позволите скъпа почивка в луксозен хотел. Между другото, препоръките за семейните близнаци са да прекарват поне малко време насаме със себе си. Вземете няколко дни почивка без семейството си, за да разберете отново колко е скъпо то за вас. Необвързаните ще имат късмета да срещнат интересни и полезни хора на необичайни места. Посещавайте по-често изложби или представления, за да не пропуснете щастието си. В областта на здравето за вас има няколко предупреждения. Първо, бъдете бдителни, докато шофирате по хлъзгави зимни пътища. И второ, балансирайте апетита си на празничната трапеза, за да не получите проблеми с панкреаса. Това беше нумероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашият онлайн магазин.
Зодия Рак. Януари ще тества издържливостта на знака Рак, поднасяйки един проблем след друг. Но до средата на месеца препятствията магически ще изчезнат и животът ще продължи както обикновено. Още от началото на годината ще имате шансове да подобрите финансовото си състояние, но не прекалявайте с множество спонтанни покупки. Ако подходите разумно към доходите си, до края на годината ще можете да направите наистина значима покупка. В личния си живот трябва да се пазите от злите езици, които винаги се опитват да прошепнат нещо неприятно за половинката ви. Завистливите хора на работното място няма да ви дават мира, но шефът ви ще бъде на ваша страна. Здравето няма да ви притеснява, ако успеете да избегнете честите алкохолни възлияния по време на празниците. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашият онлайн магазин. Зодия Лъв. Началото на годината ще донесе на лъвовете спокоен и премерен живот. В кариерата също ще бъде монотонно, без възходи, но също така ще можете да избегнете и спадове. За да не загубят спестяванията си, онези от вас, които се занимават с предприемачество, трябва да бъдат особено внимателни и не започват нови проекти с хора, които не познават добре. В семейният кръг се опитайте да сдържате негативните емоции, защото всяка ваша импулсивност ще предизвиква скръб и сълзи у партньора ви, а после ще имате огризения на съвестта. Не забравяйте за необходимостта от активен спорт и физически упражнения, защото януари месец може да нанесе нежелани корекции и на най-атлетичната фигура. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашият онлайн магазин. Зодия Дева. Началото на годината ще донесе в живота на девите много събития и емоции, така че се пригответе да изпитате цяла гама от чувства. Това може да ви накара да се почувствате изтощени и нервни. Така че не позволявайте на обичайния ви рационален подход към бизнеса да ви попречи. Като цяло януари обещава промени към по-добро. Просто трябва да се насилите да се върнете към работната рутина. Няма да е лесно, защото още от началото на годината постоянно ще ви канят на купони и събирания. Внимавайте с финансите, иначе до края на месеца ще останете без нищо. За девите във връзка би било добре да се успокоят и смекчат естествената си ревност и подозрителност, защото половинката ви е по-отдадена на вас от всякога. Това, което ще ви зарадва през януари, е здравето. Дори при много студено време ще може да избегнете настинки и остри респираторни вирусни инфекции. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашият онлайн магазин. Везни. Януари 2025 обещава на везните необичайно състояние на баланс. Те ще се почувстват в хармония със света около тях и дори може да се заинтересуват от нова форма на творчество. Този месец е време на обещаващи възможности. Струва си да се възползвате. В работата всичко ще се нареди по най-добрият начин. Везните, които работят за себе си, трябва да помислят за разширяване на бизнеса си. За семейните от знак Везни е добре да обръщат повече внимание на партньора си. Ходенето заедно на кино и романтични разходки в парка ще им донесе нови емоции. Месеца също така е подходящ за отказване от вредните навици. А зимната ваканция е най-добре да се проведе край вода, така най-лесно ще успокоите нервната система и ще се заредите с положителна енергия. Това беше номероскопа за месец януари.
Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашия онлайн магазин. Скорпион. Един от най-успешните периоди през годината за скорпионите е месец януари. Ще имате победа над конкурентите във всички области на живота, от работата до романтичните връзки. Представителите на тази зодия ще се отличават със своя чар, изкрящ хумор и забележителна интелигентност, така че дори на приятелско парти ще успеят да направят няколко полезни контакта в кариерата. Между другото, месецът е много добър за промяна на вида дейност. Скорпионът ще може бързо да се присъедини към нов колектив и да започне собствен бизнес. Важното тук е да не се зашемети от успеха. Финансите ще се отличават със стабилност и навременни постъпления, така че ще може да финансирате капризите си без затруднения. Все пак не забравяйте за семейството си. Доброто финансово състояние е отлична причина да помогнете и на родителите си с някаква покупка. Предупрежденията за вас са да сте внимателни с екстремни спортове, тъй като рискът от нараняване е особено висок през месец януари за вас. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашия онлайн магазин. Стрелец. Представителите на този знак могат да разчитат на спокоен месец и стабилен живот. Не бива обаче да забравяте и проблемите, които се влачат от миналата година. Ще имате възможност да развържете всички натрупани кармични възли веднъж и завинаги. В финансовата сфера месецът обещава да напълни портфела ви. Не бързайте да харчите, тъй като тези пари ще ви помогнат да увеличите капитала си в бъдеще. Към края на януари е възможно да установите контакти с чуждестранни колеги, които ще внесат в живота ви няколко обещаващи договора. Изучавайте чужди езици, за да можете да идентифицирате недостатъци в документите. В личния живот рискът от разправии се увеличава, тъй като ще се появи ревност. Неомъжените стрелци трябва да внимават, когато започват нови романи. Безбройните ви връзки може да доведат до здравословни проблеми. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашия онлайн магазин. Козирог. Представителите на този знак ще изпитат неудържимо желание да пътуват. Далечни страни и промяна на обстановката в този случай ще бъдат най-доброто решение. А тези, които не могат да напуснат родната си земя, трябва да намерят ново хоби или интерес. Основното през януари е желанието ви да почувствате прилив на свежи емоции, за да не потънете в апатично бездействие и депресия. През месеца знак Козирог ще преживеят ново преосмислене на ценностите, което може да завърши с нова работа, собствен бизнес, сватба или раждане. Колко прекрасно! На работата колегите ви ще се опитват да ви натоварват с задачите си, а у дома има вероятност да трябва да правите ремонт или да пътувате до роднини. Много проблеми могат да бъдат решени с помощта на пари. Доходите ви ще бъдат повече от достатъчни, така че не се колебайте да прибягвате до наемен труд в ежедневните въпроси. В началото на януари може да хванете лека настинка, която не е добре да пренебрегвате. А както обичайно заниманията със спорт ще поддържат енергийният ви тонус. Пожелавам честити рождени дни! Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново,
а много скоро и в нашия онлайн магазин. Водолей. Януари ще бъде труден и за водолеите. Постоянно ще трябва да избират между кариерата и личният живот. Както обикновено, вие се навивате до степен на стрес. Този период не е благоприятен за радикална промяна в живота, така че се пуснете по течението и се опитайте да преживеете януари с минимални загуби. Би било полезно да вземете професионални курсове или да започнете да изучавате допълнителен език, така че когато възникнат възможности за напредък, да сте напълно подготвени. От финансова гледна точка всичко е наред. Спестяванията от минали години ще ви позволяват да правите необходими разходи, но без фанатизъм. Януари месец е подготвил много интересни запознанства за представителите на този знак. За необвързаните водолеи това е шанс да подобрят личния си живот, а за семейните хора е огромно изкушение, с което ще трябва да се борят. Препоръките за семейните водолеи са да посещават по-често роднините си. Здравето ви ще бъде по-силно от всякога, с изключение на това, че една стара травма може да ви напомни за себе си, когато времето се промени. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашия онлайн магазин. Зодия Риби. През януари месец рибките ще имат изострено усещане за красота. Ще ви завладеят творчески импулси, така че месецът обещава да бъде повече от наситен със събития. Между другото, това е чудесна възможност да извадите хобито си на ниво професионална дейност с достойно възнаграждение за вашите усилия. Основното нещо е да не се отказвате наполовина, както често се случва с представителите на този знак. Не вземайте твърде бързи решения в личния си живот. Желанието да промените партньора си може да се обърне срещу вас. Бъдете внимателни. Наоколо има много недоброжелатели, които ще се опитат да провокират скандали и да започнат интриги, което ще доведе до загуба на финанси и репутация. Препоръките за здравето ви са свързани с повишено внимание към привързаности, тъй като през първия месец от годината рискът от проблеми с кръвното налягане се увеличава значително. Това беше номероскопа за месец януари. Кратък, но надявам се полезен за вас, скъпи представители на тази зодия. Благодаря ви за доверието и интереса. Очакваме ви отново, а много скоро и в нашия онлайн магазин.